Листата падат, падат в реката, а реката ги отнася бавно. Спомените карат хората да страдат, понякога съдбата действа странно. Ау, как си? Ау, с кой си? Чух от някой, един срещу друг. Обърнахме се един срещу друг. Там откъдето се връщам, не бих пожелала на никой да ходи. В ръце съм държала любов, но ти не беше. Гледам, просто не мога да си представя онзи миг, когато наистина дойде за първи, тук, първи път тук. Беше такова дете, а сега си една истинска звезда в най-хубавия смисъл на думата. Имаше страхотна година. Да, нали факт, така? Факт. Имах страхотна година. Благодаря на всички, които ме подкрепят непрекъснато. Благодаря на екипа, който стои зад мен, на Virginia Records. Аз всеки път, когато се кача на тази сцена, настръхвам по онзи начин, по който настръхвах за първи път, когато се качих на нея. И е факт, че тази сцена наистина даде моето начало. Със сигурност съвет към тези млади хора. Знаеш след малко какво им предстои. Разбира се. Всичко, което мога да кажа, е вече казано. Но единственото и най-важното това е работа. И само работа. Труда е всичко. Чухте ли? Обичаме те! Благодарим, Обичаме те, Миша, благодарим ти! Успех ти желаем! Успех!